подготвили всички вие прекрасни хора от FactCheck.bg. Първо ще поговорим за... Добре дошъл. Добре, заварила. Първо ще поговорим за така наречените соларни панели, фотоволтаични системи. Защо? Изобщо възобновяемите, източници на енергия. Ами наскоро валя сняг. Така. Нали, виждаме в София още има клони, но извън тези клони в Фейсбук имаше така съмнения относно как е възможно по време на облачно време, сняг, дъжд или каквито и да е други метеорологични условия извън слънчевите, фотоволтаиците да произвеждат енергия. И покрай снега сега това придоби също широка гласност в социалните мрежи. Първо да ти кажа фактите. Тъй като на 26 ноември валя въпросния сняг и твърдението, че неправдоподобно високо е производството на слънчева енергия е невярно, защото то използва непълни данни. След малко ще ти разкажа за тях. Второто е, че както ти казах, могат да произвеждат и във време, в което не е слънчево. И третото е, че всъщност ефективността на този ден, в който е валял сняг на фотоволтаиците, е 10%. Тоест, не може да се говори за някакво неправдоподобно количество произведено енергия. Сега, самите твърдения се разпространяваха с разни карти на времето и така нататък, но фактите, които ние събрахме, показват едно важно нещо. Този път фактите са от институции, от производители, от всички страни. Тоест тук дори няма някой да има така наречената алтернативна гледна точка, без да има доказателства. А факта, че при време, в което е облачно, дъждовно и дори при тънка снежна покривка, е възможно фотоволтаиците да събират светлина и да я произвеждат в енергия. От тук насетне вече следва въпроса ли как се съхранява тая енергия, дали е възможно и всякакви други въпроси, но като производство фотоволтаиците могат да произвеждат при такива условия. Освен че работят, могат и да произвеждат да. Енергия. И в отчетените данни за България на този ден. Не може да става дума, че се е произвел някакво баснословно количество енергия, неправдоподобно някакво такова, дето едва ли не да си помислиш, че има нещо наред. Някаква лъжа измама. В ефективността на фотоволтаиците при такива условия може да варира. Сега ще погледам да не излъжено беше между 10 и 25%, точно така. Различни източници показват, че при такива по-неслънчеви метеорологични условия, възможно те да работят. Това, което е показано на картинката, която се разпространяваше в социалните мрежи, показва, че 17% е била мощността към този момент, а средно за деня е била 8,8 в този снежен ден, защото в един момент снежната покривка вече не е била тънка и така нататък. Важно е да се уточни, че те и метеорологичните условия бяха различни. Едно количество сняг натрупа в Северна България, в София. Да. Няма нещо нереално в... Един пример ще ти дам. Тя колегата Василина Доткова, която е автор на този текст, го е дала. Има едни градински лампи, които така много хора имат в соларни вилите си и така нататък. Така ли? И кога съветва тя? Вечерта. А откъде събира енергия? През деня. От слънцето, да, през деня има си едно такова панелче. Светва ли, когато е и облачно? Да, между другото. Което ето обяснява ситуацията. На въпроса. Да. Някои такива простички примери неща. От живота, от примери битовизма, от живота, да. Хората, като се замислят, нали, могат да го разберат. Сега има много детайли покрай цялата тази история. Хората могат да се запознаят в нашия текст. Постарали сме се да извадим достатъчно много информация, тя да бъде убедителна. Сега, през последните месеци определено има кампания, свързана с
възобновяемите източници. Еми, дължи се на така наречения преход, който предстои в Европа. Защото сега, вчера говорихме пък за магистрали за зелена енергия, които магистрала на зелена енергия. Темата е важна. Темата е нещо, което трябва да разговаряме по нея, а всъщност по-често става дума за надвикване, за тропане и за предизвикване на протести, дали справедливи, дали не толкова. Сега, по принцип, всички протести в една или по-голяма степен имат справедливост от тях. Щом има недоволство, то не може да е просто изкуствено произведено. В смисъл, възможно е да е изкуствено произведено, но тогава журналисти през годините много пъти се е случвало да се хващат такива протести, в които са платени или по някакъв начин. Сега не можем да говорим, че тук хората в Старозагорско протестират, защото някой плаща. Напротив, те протестират, защото искат да знаят какво случва с тях, как върви зеления преход. Добре. Понеже времето ни отива към приключване, другата тема, която искахме да обсъдим, е пак за тази жаба, която виждаме на някои от храните като лого. Ние вече няколко пъти сме говорили за това. Защо отново повдигаме темата? Темата повдигаме, защото тя продължава да се разпространява все повече и повече. Това е от темите, която се появи по-напред в България. През последните месеци се появи във всякакви западни държави. Отново се върна в България. Да обясним пак изначално, защото логото не всички жабата, зрители следят. Да. Логото на жабата е на неправителствена организация, която се занимава с сертифициране на устойчиво земеделие. Т.е. на продукти, които спазват някакви критерии. Тая организация дава право на производителя на дадения продукт да постави това лого. А в интернет, социалните мрежи се разпространява твърдението, че логото на жабата показвало наличие на насекоми или пък наличие на някакви вредни вещества. Има какви ли не твърдения, че има атразин, който може да превърне мъжете в жени. Че... ние така между другото представихме едната от темите по точно този начин, на което аз се смях леко. Но... Виж сега, то на нас не е смешно. Явно има хора, които го възприемат за нещо сериозно. Дори да не повярваш първоначално, посаждането на съмнение е добра основа за разпространение на други теми след това. Идеята на тези съобщения, всеки път го казвам, няма да спра да го казваме, на нас да ни е смешно, да ни им обръщаме внимание, те междувременно да се ширят, разпространяват, създават аудитории. И да стига до някаква част обществото, в крайна сметка. Защото аз се усмихвам, но други не се усмихват, а наистина почват да се замислят. Така е. Така че, вижте, храните са важна част. Тяхното съдържание е много важно за нашето здраве и така нататък. Нали? Идеята на нашите публикации не е сега ние тук да защитаваме един или друг, а просто показваме фактите. Фактите са, че това лого не удостоверява наличие на насекоми в продуктите. Не може да ви превърне продукт, който е с лого на жабата, да ви смени пола. Невъзможно е да се случи това по ред причини. Дори въпросното вещество, за което се говори атразин, невъзможно е дори консумирате ли? Аз не знам, нали, не съм химик, дори по някакъв начин да попадне във вашето тяло е невъзможно, казват експертите, да ви смени пола. Добре, на финал можем ли само да покажем логото, за да стане ясно за нашите зрители за кое лого говорим и като го видят да не изпадат в паника и да си мислят, че нещо лошо ги грози, ако опитат от тази храна. Разбира се. Няма проблем, сега ще ги завъртим всичките тези слайдове, по които вече говорихме. Тук виждаме малкото лого. Имаме едно голямо, което си ни подготвил. Ето. Да. Това е логото. Това е логото. Има в различни цветове, но общо взето такъв е дизайн. Среща се у нас по среща се, разбира се. Не съм обръщала внимание, затова питам. Ние сме част от западния свят. Това е нещо нормално, свързано с храните в държавите в западната цивилизация, защото има потребителски интерес за по-добро качество на продуктите. Оттам се появяват и такива компании, които се опитват да следят за устойчиво земеделие, биоземеделие и така нататък. И това лого всъщност би следвало да ни каже нещо друго и в позитивна насока, но не и нещо лошо или да ни предупреди за някаква опасност по отношение на конкретната стока. Благодаря ти много за това, че беше тук и тази седмица. Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg. Продължаваме напред с една реклама, уважаеми